Как изглеждам, когато свършвам? Има много конвулсии. Ама той не знае как изглежда. Или ще чуем истината, или двойката ще погълне безпощадния концентрат. Аз съм Мария. Аз съм Димитър. Даниел. Николета. Аз се казвам Дамяна и съм на 20 години и 4 месеца и половина. Аз съм Ево и съм на 20 години, деца половин месец съм на 21. Кое е най-лошото нещо, което си казва на приятелите си за мен? Не мога да го кажа на камера, но ще се опитам да перифразирам. Толкова ли много неща ли са? Не, просто мисля, че нищо лошо не съм казвала. Но аз ще нищо не кажеш, аз съм перфектен. Добре. Че много правиш това, което тук правим. Когато... Пи, моля се, не ме излагай. Не ме излагай, пи. Кой е шефа вкъщи? Аз. Ти. А така. И какво? Можеш да кажеш по въпроса? Не. Коя моя черта те дразни най-много? Това, че винаги като почна да се оправям вкъщи, започваш да минаваш точно пред огледалото. Когато е много топло и постоянно искаш да го прегръщаш. Няма целуваш. През целия ден си седиш на столчето и се работиш на компютъра и там нещо се правиш, но в момента, в който аз трябва да се оправям, трябва да си като бързела. Но пък ме дразни да запомня, че зимата живеем с полярните мечки. И не се разбираме много. Тру. Няма какво кажа по това въпрос, просто получавам някакво такова вътрешно чувство, че трябва да мине да се прилича, така се оправяш. много мило. Не, защото просто ти някакво да оправяш прекрасно. Ако сексуалният ни живот беше порно, какъв жанр щеше да е? А защо само на мен ми се пада тия въпроси? Тин. Или нещо такова. Амачър. Чин-чин. Кой е по-красив, аз или ти? Кажа ти. Но ясно. Ние имаме една поговорка, аз се казвам Даниел, както споменахме, но викат Дани красавица, но тя е Николета по-красивата, така че... Ти. Едвам. Кой казва обичам те първи? Аз. Защото това било женска работа. Абсолютно undertated. Ти? Айде да кажи да. Това е почти вярно. Аз бях. Искаш да разкажеш историята? Не искаш ти. Мен ме е срам. Не, беше трябва да ми каже обичам те, затова просто аз те... И аз казах, ти ме обичаш, тя. Обичам те, бе, тъпак. Демек, ти си го казала първо. Аз след това казах, че аз те обичам. Ама да. Искам аз да пия. Сега пак ще е нещо. Как изглеждам, когато свършвам? Добре, да го покажа с лице е доста трудно, защото тя по принцип просто забля челото в моето рамо. Дали мога да го пресъздам. Лице, звуци. Може да си кодираш си. Доволна. Така. Ама той не знае. Има много конвулсии. Дани! Няма да го пращам на мама това. Браво. Кажи ми две известни български личности, с които би правила секс, ако не бяхме заедно. Едната е Карина Илиева. Известни ли трябва да са или просто някакви? Пише известни. Известни? Да. Как така някакви личности? Известните. Някой от тук ли ще ми кажеш с града? Има много. Що трепериш? Не знам, притесних се. Добре. Он е актьор Филип. Срам те да си кажеш. Шот ли или малко? Колкото си искаш си Аз съм си. професионален барман, държа да отбележа. Аз съм професионален пияч, затова сме страхотно долу. Коя е любимата ми храна? Всичко с въглехидрати. Въпреки... Суши. Добре. Киткат. Да. Обичаш пица, бургери. Чипс обичаш и много сладко. Ужас. Това е кое обичаш, какво ядем по принцип, не имам такъв въпрос, така че... Очаквах да каже пире с ориз. Кой от приятелите ми те привлича най-много? Пи. Вау. Никой. Георги. Добре, да. Тук ще пия. Защо всички тия въпроси са наистина при мен? Кой има по-голяма нужда от секс? Аз. Аз.
Ти, аз мога Не, много време без. не. Това е моята енергия. Тя ми е зима. Celebrity crush. О, тук съм много. Сейф отговори ли? Значи ще пия, защото просто съм жаден вече. Това е много трудно, все едно да си избереш любимата песен или любимия филм. Да. Анджелина Джоли. Добре, на първо място ще кажа Малума. Мадисон Биер. Коя е най-любимата ти секс поза? Това е много лично. Ти отговори на този въпрос. Няма да поемам аз. Аз питам. Почи сега, краката ти минават. Ревърс. Калгърл. На здраве. На здраве. Задна. Ако изпадна в кома, колко време би ме чакал? 1 година. Добре, много малко. Ще отговоря с условия. Ще се съживиш ли някога? Любовта трябва да е безусловно. 1 година и после ще почна да дейтвам. Обаче ако се събудиш, заебавам всички и се връщам с тебе. So there you go, oh, can make a wife out of... Защо ме обичаш? Пи. Глупости. Си страхотен мъж. Караш ми се чувствам безопасно. Защото се чувствам сигурна с теб. Защото си ме накарала. И си грижиш истински за мен, въпреки че ми казват неща, които не винаги ми харесват. Се чувствам разбрана и защото знам, че ако има някакъв проблем, няма да ме оставиш да се сърдя, ами ще дойдеш ще го решим. Ева тук. Ще бъда червен. Вече не ми трябва. Изсъдме! Do it! Just do it!